Но искам да караш по генста начин. Искам, ако видиш полицай, кик даун и армат. Искам, примерно, ако гангстерите са много коли и не може да се оправя с тях, защото нямам пистолет, искам да скоча и в гората и да почна да бягам като Джейсън Борн в гората, защото аз съм командо. Аз мен никой не може да ме оправи. Аз съм труден за убиване, братле. Много хора са се опитвали. Да, аз съм най-добрия.